Убеден съм, че редовното правителство ще продължи с приемственост по основните приоритети, които беше заложило в своята работа и служебното правителство. Да, да, ама... Най-дълго управлявалото служебно правителство е най-после в историята за ужас на назначилия го Румен Радев, който нееднократно показа колко ще му липсва управлението на държавата посредством личния му служебен кабинет. Проект за структура, за състав. В обсъждане на настроенията на президента, а да преминем към въпроса на днешното видео. Какво завещание оставиха служебните министри? Започваме с очевидното. Докато академик Денков и предложените с втория мандат министри са полагали клетва, заместник министрите са получили заповед за освобождаване от длъжност. Ще си кажете, нормално е новите министри да се изберат заместници. Но е нормално и да има период на приемственост, какъвто няма как да се реализира без хората, които да предадат задълженията си на следващите. Този факт не убегна на академик Денков и той го отбеляза още при приемането на властта. Аз действително не разбрах какъв е смисъла на този акт да бъдат освободени всички заместник министри с едно или две изключения днес, което очевидно създава проблем за работата на новия кабинет. А дни след като редовното правителство пое властта, мистериозно всички областни управители в България просто напуснаха постовете си. Което било свършено вече. Сега вече е друго. Продължаваме с една бомба със закъснител, която ще пристигне съвсем скоро с сметките за ток. Електричеството в цяла България ще поскъпне заради решението на служебния енергиен министър да подпомогне ТЕЦ Марица Изток 2 дни преди края на своето управление. Възможно е допълнително увеличение на цените на тока, предупреди председателя на комисията регулатор Иван Иванов. Причината – служебният енергиен министър Росен Христов е пуснал на пазара електроенергия от ТЕЦ Марица Изток 2, която е по-скъпа и сега цената й влиза в общия микс. Да, чудно. Вдигането на цената на тока означава вдигане на цените на всички стоки и услуги, обвързани с него. А това няма как да не породи недоволство. Недоволството води до протести, а протестите често до оставки. И така Радев отново може да управлява със служебни правителства. Трябва да си признаем, че е доста дълновидна тази стратегия. Проста работа. Въпросът е да се сетиш. Още една бомба дебне от Министерството на земеделието. Десетки хиляди български земеделци могат да останат без субсидия на обща стойност 1,5 млрд. лева заради забавяне в кандидатстването. А причината за забавянето, стратегическия план за развитие на земеделието на България, предаден в Европейската комисия, е пълен с вратички и неточности, които пречат да бъде приет. Служебната власт не е отстранила нито една от допуснатите волно или неволно грешки. И така редовното правителство има едва няколко дни да го направи преди земеделците да загубят част от субсидиите си. Ако знаете само колко пари струвате вие на държавата. Продължаваме с наследството на служебните министри, този път на регионалния Иван Шишков. Малко преди края на неговото управление, министерството е изключило договори на стойност 4 милиарда лева с обичайните пътни строители, известни със своите полузаконни и напълно некачествени ремонти. Така те са бетонирани за поне още 4 години и ще продължат да получават колосални суми за ремонти и строежи на пътища и магистрали в цялата страна. А само преди месеци същите фирми бяха трън в очите на служебния министър. Тоест при 28 см необходим асфалт по проект, на едното място, на едната ядка бяха 18 см и половина, на другата беше 21. Всеки може да сметне колко липсват и колко процента липсват от асфалт. Ма няма, изпари се всичко! Всичко. И каква стана тя? Шишков имиджово обяви война на изпълнителите в началото на управлението си, а в края ги потупа по рамото за добре свършената работа и поднови договорите за 4 милиарда лева. Роднина милиционер. Роднина милиционер. Оставаме на вълна пътища с още един капан, заложен от служебното правителство. Два договора за строителство са сключени за конфликтния участък от магистрала Струма в Кресненското дефиле, който нееднократно беше определен като незаконен заради неспазени процедури по ОВОС. Казвам по друг начин. Ще съсипе природата в район, но това не е никакъв проблем за служебното правителство. Подписало договори за продължаването му, въпреки всички становища на български и европейски експерт. Мен до тук ми е дошло от природа, ще знаеш. Скъпи приятели, това са само 5 от очевидните капани, заложени от служебните министри. Не е ясно колко още скрити мини дебнат, за да върнат бързо изпълнителната власт отново в ръцете на президента Румен Радев. Ясно е само, че сметката я плащаме всички ние.
отново. Независимо кой е на власт, при такава приемственост губят данъкоплатците. Печелят пътни фирми, монополисти и всякакви близки до власт и мъжчите личности със съмнително минало и още по-съмнителни планове за бъдещето на България. Единственото сигурно е едно. Политиците мислят за собствените си интереси, интересите на някои приближени бизнесмени, но не и за гражданите, които им дават властта в ръцете. Така че не се колебайте, когато се наложи да им отнемете. Хайде със здраве, умната и до скоро!